Бейте хора, играйте с мене, дресто им прес. Само да си изкарам тук мишката, да. Темата е Клингърл, аз минах, това не съм аз, затова няма да гласувам за тази. Просто не е симпъл. И да, темата беше симпъл. И... Не, това не е последният човек. Моля, никой няма да сложи този сет. И ти си... чакай, гламуриста. Не, една звезда. Това не е човешко. И ако не успяхте да вземете това, трябваше да го вземете. Това е с яйца. Някои хора успяха, някои не. Какво казваш ти, Миля? Имах 1 минута останала. Жено, симпъл. Не, отивам за сън. Махай се, каш. Някой има ли трол? Имот. Да я... Я да видим кой е на подиума. Извинявам се, че не може да ги видите, защото тъй не ми излиза. Но нека видя аз на кое място съм. На 7. Предпоследно. Моля, аз съм като принцеса. И вижте какво вече мога. Да, натискам тук. С 300 рунда. Но с 30 рунда. И мога да... Мога да направя панда сета, ама мързи, не мога да... И не знам как. Трудно ми е с камерата и с други неща. Аз просто... Отново съжалявам, че не можете да ги видите. Но... Ето ви лесен хак. Значи... Имайте няколко нови сетове, купувайте и това видео ще е 3-минутно заради... Обичам да... Това ще е кратко, но ще се опитам да го направя дълго за вас. И темата е... Я да видим. Чичър, Теди Бер. Аз Чичър. Извинявам се. Айде. Сега ще направя 9 Теди Бер. Мога да използвам на Хейли кода. И това ще е от мене. Това е края на видеото. Алфита. Това е финалния вид. Благодаря ви, че гледахте. Чао!